Коучи, аз обичам луди жаби на сън, но очевидно и чужденците почват да обичат те луди жаби. Един ги унищожи някъде по Рилските езера, други идват в България по много причини. То, странното, сега от всичко, което ще ви разкажа, само не мога да разбера човека, за който ще ви кажа, как въобще е разбрал повечето чужденци, знаете, особено от щатите, не знаят къде е България, разбрала е за България. Колко готини са жабите тук. Точно така, че тук жабите са най-яки, разбрала е за Бузлуджа, освен всичкото. И както преди 2-3 дни Анди ви каза, говоря за Рита Ора, която пристигна тук, за да заснеме свой клип. Не къде да е, а на комунистическия монумент на Бузлуджа. Нейният договор е бил за 2 часа, но в това прекрасно време декемврийско тя не се е сетила да ми звънне преди това да ме пита: аджба, какво ще бъде времето, как да планирам? Еми, ето така става мила Рита, като не се обаждаш. Може да е звъннала на Гери, само да кажа. Не искам да всявам интриги. Гери ще веднага да ми каже. А имаме и ново момиче, не се знае. Може новото момиче. Може да е звъннала, точно така. Договорът е бил за 2 часа, но заради паднала много гъста мъгла, така снимките са се забавили доста. Останала е на снимачната площадка 6-7 часа. Пристигнала е с огромен екип от 5 автобуса, частната линейка на Казан Лък. Въобще, да, всички са били там, ако искате да знаете, при нашите луди жаби. Очакваме да видим, нали, как точно се е получила, какъв е резултатът от снимките. Ритора е с албански происход. Какво ли са снимали? Дали са искали да представят Бузлуджа като някаква извънземна летяща чиния, нещо отдалече от под правено, някакъв въгъл? Ама това вие, е правено. Защото... Вие много несериозно се отнасяте към този паметник. Не. Защото в края на септември, значи аз пак казвам, говорим за Бузлуджа, като напълно го разтоварваме от идеологията. Да. В края на септември завърши реставрацията на мозайките, която беше направена от екип, международен екип от 4 държави. 18 реставратори работиха. Много добре знаете, че фондацията Гети, тя американска в Лос-Анджелес, на 2 пъти отпуска пари за реставрацията. Ние сме говорили тук предаването. Именно. Защото това е, и до сега се твърди, че това е някаква, така дори го броят, като шедьовър на архитектурното инженерство. Тоест, на тях им е интересно като конструкция. Ние го свързваме с миналото, с Димитър Благоев, с конгресите на комунистическата партия, но за тях е безкрайно любопитно. И мисля, че когато е снимала клипа, там специално е имало изискване да няма някакви такива позорящи сцени. Точно така. Да няма голи сцени, да по никакъв начин да не се опозорява България. Освен всичкото, цяло лято към въпросния паметник е имало страхотен интерес. От Старозагорската опера са искали да правят постановки там. Като цяло това не е забравено място. Напротив, то представлява интерес. Ние наистина говорихме доста за това. За съжаление, трябват освен мозайките още доста средства, защото за да се възстанови, за да се реставрира, има много поражения, които са случили с времето. Покрива беше срутен на някои места. А това отнема много пари заради тая сложна конструкция, която има този. Аз не знам дали ще може да се възстанови, както Криси. Аз не знам до каква степен е възстановяването направено, но на всичките тия мозайки, освен на вождовете и учителите, имаше и Тодор Живков беше, Благоев, Маркс, Енгелс, Ленин. Не знам дали това е възстановено и дали може. Да, аз също не знам точно дали се възстановява това, което е било или се укрепват, тъй като те са използвали 2 милиона парченца, за да бъде направена тази мозайка. Да. Но аз си го представям точно по този начин. Може спектакли на опера, може да се снимат неща. В смисъл той да има съвсем ново предназначение, този паметник. Ами да. Поредната безстопанственост, която виждаме последните години, просто се разхайта така и... Де, не знам, аз тук съм, не знам на какво мнение би трябвало. Може би пък БСП би трябвало да бъде по-отговорна за съхранението, защото това е, все пак не им памет. Да, общината е, но все пак е свързано с социализма в България, социалистическата партия. Виж покрива какво е. Да. Сега не, много интересно. Много е то интересно. Не знам. Това нещо трябва много средства и... Същата работа като с мавзолея. Още не е еднозначно мнението. Точно за мавзолея си мислех, да.
Дали трябваше да го бутаме, не трябваше ли? Какво трябваше, какво трябва да има вътре, ако не е трябвало да се унищожи? Как да се интегрира? Много неща би имало, долу е много сериозно съоръжение с всичките камери, подземни неща. Какво може да бъде мавзолея? Жестока дискотека може да станат мавзолея и да се казва при трупа. Ако щеш, можеше да бъде хранилище за ценни книги, за които трябва специални условия, или за картини, които толкова пъти си говорим, че са на места, на които гният, тече вода по тях. Хиляди предназначения можеше да има, като се махне, разбира се, мумията, да, и се, да, както Криси казва, да, разтовари от цялата идеология на мястото, но би могло да се ползва за много неща. Аз също съм против рушенето. Мисля, че нещата могат да придобиват нова функционалност, но не да, да. Криси, ти ще кажеш, тук в случая няма рушене на Бузлуджа, просто оставено безстопанствено. Да, тук е разпадане, да, пълно, да, и разграбване съответно. Защото, да, според мен доста хора са взели кой каквото намери. О, да, да. Криси, ти си по-запозната, но според мен този архитектурният стил на Бузлуджа е брутализъм се води. И аз съм... Не е ли брутализъм? Мисля, точно брутализъм е, защото съм чел някаква класация на най-известните сгради в този архитектурен стил от западно списание. Бузлуджа беше на първо място. Аз за първи път чувам този архитектурен стил, специално ще се запознаем. Това е онази кулата в Милано, за която говорим. По-груби, по-такива страшни форми. Тук въобще не става дума за грубост. Това огромен екип от архитекти работят, начало с Георги Стоилов, това го помня много добре. Той още е жив, между другото. И въобще той се смята за много специфичен. Не може да се нарече Жоро груб, той паметник. Не, груб. Аз ще го проверя това нещо. Не, не, да, много елегантен, даже и наистина. Не искам да споря с по-възрастни хора от мен, не, обаче, според мен съм прав. Не, провери кой го пише, Жоре, защото сега, ако е някой човек... Даниел не с глигана, който преплува Дунава. Между другото, това небощъргач ли какво е в Милано, дето го показва. Аз съм бил 1000 пъти в Милано, не съм го виждал. Ти виждал ли си го Никола? Не, не знам и аз кой е този небостъргач. Не знам къде се намира, честно. Тази гъбата е. Вие сте гледали, Никола, че ти си гледал магазините, Юлия е гледал мадамите. Не съм гледала само магазините. Приятели, искате ли да се включа аз с една позитивна, много сладка новина, която ми попадна вчера след обяд, свързана е с сър Иън Макелън, един много приятен актьор, който може да ви е познат от Властелинът на пръстените, от X-Men, наистина много симпатичен. Та, той е една от първите британски знаменитости, които са се вакцинирали срещу COVID-19. Цялото нещо е документирано в социалните мрежи, тази магия Twitter. Писал е статуси как се чувства и как се чувства в еуфория е направо човекът. Направо изключително страхотен ден е било за него денят на вакцинацията му. Какво са го сложили в еуфория? Какво са го сложили в вакцината, дали? Да, споделя, че всъщност, споменах, че той е на 81 години и това, което казва е, че някой, който е горе-долу на тази възраст, е доживял толкова точно защото съществуват ваксини. И всъщност приканва не само британците, ами всички хора по света да се подложат на ваксината, за да се справим с тази ситуация. Така че ето това е нещо. Много странно, докато викахме пролетта, още айде бе, кога ще измислят ваксината, кога ще открият нещо. Да. В един момент откриха нещо и сега всички викат, ма... Това не искам да го чувам, няма да се вакцинирам, защото така не мога да разбера. Само да ви кажа, че интернет хуморът не е безразличен към темата за вакцинацията. И има страшно много вече мимове или мемета на тази тема. И аз съм подготвила едно, което се появи буквално минути на български език, буквално минути след като започна да се върти тази новина. Така, това е сър Иън Макелън в ролята му на Гандалф в Властелинът на пръстените. Така, който не е гледал филма, в един момент той е Гандалф сивият, в един момент той е Гандалф белят и това е шегата всъщност на този мим. Та, когато трябва да разказваш каква е шегата на мима, не се получава. По тази логика аз вече съм вакциниран. Аз за да изтъкна някои добри качества на ваксината, ще ви разкажа, примерно, един човек отишъл. Естествено, това е виц, моля ви се. Отишъл на лекар, казва, бе, докторе, сега след ваксината за COVID, ще мога ли да свира на пиано? Така, разбира се, че ще можеш да свираш на пиано. Той казва, га, ти ваксината преди не може. Да. Ами мисля, че известните хора трябва да дават пример с вакцинацията. Аз съм за. Но тъй като споменахме така за хора на изкуството, стана дума. И изкуството трябва да се подкрепя в този труден, тежък момент. И искам да ви препоръчам една изложба, която ще се открие тази вечер в 7 часа в Нов театър НДК при спазване на абсолютно всички противоепидемични мерки. Много е интересна. Тя е фотографска изложба на много талантливата
художничка, фотограф Изабела Манолова, която Дарко е направила снимки, които са зад кулисите. Това, което се случва зад кулисите. Всички от тези моменти, когато вие преди да излезете на сцената, да се срещнете с публиката, защото смятат, че това е много така важен етап от цялото възприятие на произведението. Зад кулисна фотография, която, между другото, се ражда през 70-те години и нейен основоположник е прочутата Ани Лейбовиц. Знаете, че тя отива на едно турне с Rolling Stones и снима абсолютно всичко. Зад сцена, пред сцена, емоции, напрежение и така нататък. Изложбата ще бъде показана след това в Враца и в Ловеч, така че препоръчваме на нашите зрители. Да, хубаво е това и наистина е супер интересно, защото това какво се случва зад кулисите наистина е много... Понякога е по-интересно това, което се случва. Много по-интересно това, което се случва отпред наистина и хората проявяват жив интерес към цялата, как се случва тази магия. Аз лично като разхождам, защото в Народния театър имахме една така прекрасна инициатива да разхождаме хора и да им около театъра, да им показваме потайностите отдолу, механизациите, гардеробите, костюмите, цялата история на Народния театър. И беше супер интересно това нещо към хората, които виждаш изумелението в очите и аз съм за да се разкриват тези малки тайни. Нали? Естествено, всеки артист, актьор има право да запази нещо магично свое лично, да не го показва на никой. Аз имам такива работи, няма да ги кажа на никой. Не ги казвай. Иво, чули, искам да попитам, аз режисьора ни чули. Да, много така. Защото аз много пъти го карам. Е така да покажем нещо при нас, зад кулисите, нещо какво, как той грозно изглежда, там висят кабели, тук стърчи, не знам си какво. Понеже пък механизацията в Народния театър не е мръсна на 100 години механизация. Аз искам да ви покана на една друга много прекрасна инициатива. На фермерския фест, в който ще се състои сега в неделя на 20-ти в парка Заимов, освен това ще има и друга инициатива, именно тя се казва Meet the Artist. И става въпрос за... Не само ще звучи българска съвременна поп-музика, не само хората ще могат да си закупат албуми на любими изпълнители, но някои от тях ще могат и да видят наживо, да вземат автограф, да поговорят с някои от най-любимите си певци. Така че заповядайте на този фест. Има много интересни неща. Да, като каза, че ще може да се чуе музика, ще ви така веднага... И да се пипне музиката.